Врагове, Георги Райчев. През една от широките тракийски полета тече река Съзлийка. Между две села по течението на реката самотно в полето стои мелница. Построена е може би преди цял век. Пролет и лете воденицата се губи в зеленината на стари върби и брястове, между които растат храсти, обвити с бурени, диви рози и капини. Далеч в полето се носи бученето на водата от петте улия на мелничните колела. Лете воденицата и съвсем няма, защото реката почти пресъхва. Но зиме и на пролет тя е пълна с мелничари от околните села, които бързат да приготвят брашно за лятото. През дългите нощи пред кошовете за брашно мигат две-три опушени газеничета и придават още по-фантастичен изглед на старата мелница. Грамадни сенки играят върху високите неизмазани надвиснатели от паспал и паяжина кирпични стени. Въздухът е напоен с удушлив смрад от говежди изпарения, примесени с мириса на прясно брашно и недогоряла газ от кандилата. Тази миризма опоява, униса, приспива. Когато човек цяла нощ пази реда си, изгребва 20 пъти намляното брашно, дигнат преди да заспи и легнал неразсънен още, накрай неминуемо ще изпадне в едно странно замайване, което се изпитва само на воденица и което дори се спомва пак така със смесено чувство на досана и преживяна радост. Ето там две невръстни момчета лежат върху пълните турби, покрити шаячните си качулки. Те шепнат нещо, побутват се и котят се сдържано и заспиват. До тях лежи старец, прикрепил внуче на скута си, по-нататък втори, трети. Те стават, нагледват кошовете и добитъка, прозяват се, почесват се за сила и лягат, за да станат пак след минута. Само двамина са будни, единът е висок, кокалест мъж. Той е преседнал върху стъпалата, подпира глава на ръката си и поглежда под око съседа си. Другият е къс, набит, 40 годишен човек. Той е прав пред кошовете и сам пълни турбите. В ръцете му блести бяло, гладко, фарбово дърво. Той притъпва брашното с него, пришива турбите, намества ги. Работи така от няколко часа, после спря и избърса мокрото си от под чело, приближи и оправи чуловете на двата охранени бивола, върна се, покри се и легна върху турбите. Най-после дойде ред да отдъхне и той. Кокалистият мъж едва сега вдигна глава и отдъхна свободно. Той се казваше Любен Ангелов, но в село, те бяха от едно село, го наричаха просто Вилата, защото беше висок и с дълги като вила крака. Той беше млад, 32 годишен, буен, непокорен. Всички се бояха от него, той считаше и това за гордост, а преди две години го бяха избрали и за кмет. Избраха го, защото се бояха от него, а може би и за това, че веднъж ходи на лов с околийски началник. Настана тогава лошо време за враговете му, а враговете му бяха всички добри хора в селото, защото не бяха като него. Един от тях беше и Камен Попов, човекът, когато тази нощ не смееше да погледне в очите. В първите дни той беше по-здържан, но колкото чувствуваше чуждата ненавист, толкова по-зъл и отмъстителен ставаше и той. Навъртаха се покрай него николци на такива непрокопсаници. Те му обащаха всичко, което си говори или върши против него. Късно една нощ той голяеше с хората си в кръчмата. «Слушай, Любенчо, той сега не беше вече вилата». Прошушна му едно оскубано човече, като прилепи устни до ухото му. Не се чуваше какво му говори, но кметът се навъси и позеленя от яд. Той скръцна зъби, удари масата и глухо изрече. «Ех, този камен, дълъг му езикът, ама ще го отрежа аз него. Хемца и ще го отрежа, че да не посмее думица да продума». И той спсува. «Краст!» добави гласно човечето. «С какво ли пък се големее, да не би го прибрал дядо му, я до сега щеше свините да пасе». «Когато сляпото прогледне, далеко вижда», обари си някой за тях дълбокомислено. Скорен беше план още същата вечер. Три дена подир това общинския пагар, че Камен Попов откарал в общинската ливада, освен четирите си бивола и две млади юнчета.
Хората се сърдят, добави пъдарят. Ливадата се пази само за работния добитък. Кметът скочи разлютен, премина два пъти тясната стая, спря се и грубо заповяда. Иди го доведи. Най-после часът беше настанал. Пъдарят изскочи навън радостен. Когато Камен Попов дойде, кметът седеше зад масата, дращаше с нокът върху нея и нито го погледна, нито отвърна на поздрава му. Мълчаха. Беше някак неловко. Пръв проговори дошлият. Е, защо сте ме викали, господин кмете? Попита той полушеговито, полусериозно. Ти не знаеш ли? Ами още питаш. Грубо отвърна кметът, като пак не вдигне очи. Отде да зная, викате ме питам. Знаеш ти, знаеш. Е пък и да знам съседите, съдете ме де, да видим какъв ми е тежкият грях, каза най-после Камен с едва сдържан яд. Разбира се, зя, ще те оставим да правиш каквото ти дойде в ума. Че какво прави аз? Защо си откарвал повече говеда в ливадата? Защото Бог ми е дал повече, засмя се Камен. Не смей се, ядно кресна кметът, като скочи прав и почервенял, спи очи в Камена. Не смей се, ами кажи, защо водиш и юнчетата? Защото ги уча вече да се впрягат и защото той лято ще работи с тях. Ето защо ги карам. Лъжеш. Не съм заприличил още на тебе. Ти си свива езика, че знаеш ли къде си намираш. Охо, ти пасеше още телците, когато бай ти Камен е бивал тук. Знаеш, а пък дремеш шапка на главата. Знаеш ли, че си предлика на негово царско величество? Ей го, е, на стената. Спомни си кметът колко пъти в казармата му стъкатият му Фелдфебел беше повтарял тези думи и пожела да блесне като него. Долу шапката, изкомодува той по войнишки. Камен е помръдна. Ти остави това, меко почна той. Ами виж да кажеш на пъдаря, нека пусни добитъка, че не е човещина. Умнеща, стига ми и моята говедата няма да пусна, докъдето не платиш 100 лева. Глобявам те. На 100 къса ставам, но пак ги не давам. Ще дадеш и хоро, ще играеш отгоре. От тебе ли? Млъкни ти казвам. Няма да млъкна. Занемей, псе. Ти си псе, главно куче си ти, а не аз. На един скок, като котка се измъкна кметът покрай масата, хвърли се върху Камена и докъде се защити, нанеси му два силни удара с ръка върху главата. Улови го за шията, тласна го напред и побеснял почна да горите, където му попадне. Вън стояха купчени хора. Стреснаха ги два отчаяни вика. Някой каза: «Тичайте бе, не чувате ли, че уби човек онзи звяр?» Всички се затекоха един рит на вратата. Кметът стоеше сред канцеларията, прав, побледнял, запахтян, а Камен с обляно в кръв лице запушваше разбития си нос. Един възстар човек се провря напред и каза: «Срамота бе, любани, че ти Господ нямаш ли? На какво прилича това?» «Аз ли съм крив, че дошъл да си бие с мен?» нагло отвърна кметът. «Срамота! Засрами си от хората, бърем!» «А ти какво се въвираш, дето не ти е работа? Ще го науча аз него, ак ще му съставя. Под съд ще го пратя, ще видим кой е виновен». А Камен наложи смачканата си шапка и тръгне навън, последван от навалиците. Кметът ласна след тях вратата и седне да напиша акт. Той гласеше: «Камен Попов, жител оттам и оттам, на тази дата нападнал кмета в канцеларията, ругал закони и прочие и прочие». А Камен рече само: «От Бога да намери». И прости и забрави. Мина се една година. Правителството падна и царството на Любена. Той впрена пак двете си дръгливи кравици и поде вечната борба с земята. От онзи ден те не бяха разменили ни думица. Бобойникът не смееше да срещне благия поглед на съседа си. Така мълчаха през цялата нощ. Мъка тежеше и на двамата, и чак когато единът легна, другият отдъхна облегчено. Взори, Любен привърши работата си, натовари колата, впрегна дръгливките и, улюлявайки се по усънен, тръгна към село. Мелничните петли закукурикаха все по-често, пробудиха се хората, станаха и понесе се пак бикът им сред трясъка на кръчеталата и бученето на водата под воденицата. Камен също стана, впрегна биволите и отмина. Беше при пролет. Скоро щеше да се съмни и през сивата утрина мъгла, премречила земята, смътно се очертаваха вече изправените край реката върби. Земята се пробуждаше от нощта и от дългия зимен сън. Половин километър под воденицата тече самата съзлийка, от която е отбит язът. Реката при пролет е многоводна и опасна, защото няма нигде мостове и пътниците я минават в брод.
По пътя сееха дълбоки бръзди, пълни с вода и кал, но силните каменови биволи играеха с ковата. Той не забеляза кога се озова пред реката. Любен, макар че беше тръгнал преди него, едва сега нагазваше реката. Водата беше буйна, мътна, сърдите. Тя преливаше високите брегове и влачеше цели пънове, клони и късове лед. Древните Любенови кравици с последни сили навлязоха няколко крачки навътре и спряха обезсилени. Колата беше зарязала в пясъка и не помръдваше, а охранните биволи звучаха покрай нея, разсякоха водата и на един дъх се озоваха на отсрещния бряг. Камен спря да отпочинат и погледна назад. Гордият някогашен кмет не преставаше да подкани и бие горките животни, а те се въртяха, напъваха се и стояха на същото място. Мигът беше опасен. Всяка минута се натрупваше все повече лед и водата преливаше вече канатите, навлизаше в колата. Камън се впусна, разпрегна биволите, отведе ги до брега и викна: «Любене, след си пойми биволите!» Любен скочи, съблече си набързо и отпрегна кравите. Водата го хващаше над кръста, той изведе смъка кравите до брега, поема окон биволите и се върна назад. След няколко минути неговата кола беше извлечена на отсрещния бряг. Голият Любен трепереше като лист. По влакнестото му посиняло от сто тяло се стичаха капки заледена мътна вода. Те все още мълчаха. Камен се зай да впрегне двете коли, а Любен се обуй облече топлите си дрехи. Тогава непокорният и вироглав някога Любен приближи до вчерашния си враг и промълви със сълзи в гласа: «Бате Камене, прости ми, сгреших тогава, дай да ти целуна една ръка». Тези прости думи имаше много молба и сърдечно разкаяние. «Не трябва, Любене, остави!» Сконфузено отвърна Камен. «Ти сбърка, надул те беше дявол от нищо, аз не ти се сърди». «Брат ми си, баща да ми си, дай по-стар си от мене, прости ми, сбърках тогава». И той грабна пропуканата загробяла ръка на довчерашния си враг и горещо прилепи устни върху нея. «Прости ми! Хайде, Господа прощава, всички сме грешни!» Изрече